Ça se balade. Daj, da mogę nie. Отиве! Да е как си до него е. Не го ли виждаш? Той не те вижда. Ну, заед, погоди. Скоча като разгонен. Кого биш от това? Ще хваща, удай го спокойно, няма това хапя. Бегай се, мой да бегаш. Ай, че ма кубе. Вай! За малко. Ти огърне само отдалече. Само огърнеш отдалече. Много те са в него. Вече мога да маганиш. Пак гърне. Дай да го навцепим скоро. Ай, да цепим го. Ай, че толкова се сбиште. Съм много внимавача. Пак малко беше гърба, но внимавай. Виж? Ти гада много се ревай, виж го. Еле, еле.
Аз ще е пал газа, мъртвен и мъртъв гъс. Бой! Умри! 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 Умри, бе! Умри! Ааа, майк ти бръсна! Гад! Ай, приеминете. Приеминете от тази. Браво! Чук!